основната опасност пред правителствата и корпорациите. Това смята водещ израелски киберексперт. Орен Елимелих разговаря с нашия стъжант-репортер Катерина Гранчарова за заплахата, която представляват хакерите и как Израел се справя с тях. На 7 октомври, денят в който Хамас атакува Израел, еврейската държава е станало обекти на друго нападение. Хакери извършват мащабна кибератака. Израел всъщност беше доста добре подготвен за тази кибератака. По-добре от земната и въздушната атаки. Националната кибердирекция с помощта на много доброволци като мен и почти 100 киберкомпании се събраха за да помогнат на бизнеса и организациите за тяхната киберсигурност. Имаше многобройни опити за кибератаки, опити за претоварване на сървърите, искане за откупи за данни, хакване и стриване на данни. Но ние успяхме да усуетим и спрем всички тях. В Израел военната служба е задължителна и за двата пола от 18 годишна възраст. В армията младежите се обучават и на компютърни умения, които в случай на подобни кибератаки се оказват изключително полезни. В армията не само получаваш оръжие, но и отговорност. И като млад войник, само на 18 години, ти управляваш инфраструктурата и информационните технологии на цялата държава. Така че умът ти се развива, виждаш нещата и прогресираш. Какво трябва да направят правителствата и големите институции, за да подобрят своята киберсигурност? Първо, ръководствата трябва да поставят това като свой основен приоритет, което означава не само да инвестират в продажбите, но и да инвестират в киберсигурността. Това е важно, защото за да правите бизнес, трябва да го подсигурите. И ако претърпите атака с искане за откуп, имате пробив или изтичане на данни, предоставянето на услугата ви се прекъсва. Бизнесът не може да работи и може да загуби стотици хиляди. Така че на първо място, висшето ръководство трябва да го постави като свой приоритет. Второ, трябва да се инвестира в добри решения за сигурност на крайните устройства и мрежова защитна стена. Но днес организациите и предприятията трябва да обучим своите служители да бъдат по-бдителни, по-наясно с киберсигурността и да повишим знанията им. И четвъртото нещо е винаги да очаквате атака. Тя е само въпрос на време. Въпросът е кога и колко силно ще ви ударят. И накрая, инвестирайте в хората. Трябва да инвестираме и в децата си и да ги обучаваме на киберсигурност още в училище. Кажете ми, в опасност ли сме с нашите смартфони? Например, днес всеки има смартфон, включително и политиците. И така, ако ги използваме ежедневно, как да нямаме проблеми с тях? Ще ви дам два отговора. Единият е за много чувствителна организация, а другият за нормалната. Аз идвам от критичната инфраструктура и в Израел познаваме сигурността. Така че когато отида в чувствително отбранителна военна правителства на поверителна организация, телефонът остава навън той дори не влиза в стаята, а е навън в трезор. Ако носите таблет, мобилен телефон, той може да бъде хакнат. Това не е толкова трудно, защото ние хакваме човека. Така че мога да ви изпратя SMS или фишинг или WhatsApp и вие отваряте. А аз контролирам телефона ви и мога да слушам какво правите. Мога да взема списъка ви с контакти, местоположението ви и да имам всички ваши данни. А ако сте умни, винаги може да използвате два телефона един за общо ползване и един конфиденциален. Бих инсталирал и софтуер за проверка и ако съм на държавна позиция, бих сканирал телефона си всеки месец. Как изкуственият интелект и квантовите изчисления ще повлияят на бъдещето на киберсигурността? Изкуственият интелект определено е следващата еволюция. Той може да се използва за добро и за лошо, както всяко нещо в света. Същото е и с интернет едно дете, може да изпълни командата как да криптира организация с чат GPT, да създаде софтуер за откуп, не му трябват познания по програмиране и не му трябват 10 години за да се научи. Удивително и тревожно, защото това създава за мен по-голям проблем. Но мога да използвам и изкуствения интелект, за да спра и осуетя всички тези атаки. Квантовите изчисления са следващата стъпка. А квантовите изчисления означават, че почти всяка парола може да бъде хакната наистина лесно с тази мощ. Ако вземете квантовите изчисления и чат GPT или OpenAI и ги комбинирате заедно, ще се получи голяма буря, защото дори парола от 1024 символа може да бъде хакната за минути или секунди, което е много, много обезпокоително. А как хората да са по-добре подготвени срещу кибератаките? Това, което трябва да направите като индивид, е да не се доверявате на никого. Така че, ако получите мейл, смс или съобщение по WhatsApp, които не сте очаквали, с хубава визия, или по мейла ви съобщават, че сте спечелили някакъв подарък, никой не дава безплатни подаръци, така че не отваряйте това. Второ, уверете се, че не използвате една и съща парола за всичките си сайтове, Използвайте различна парола за всеки сайт, но не и на базата на името си, рождения си ден, своите родители, кучето си, котката си. Бъдете креативни. Трето, използвайте многофакторна автентификация. И четвърто, инсталирайте защита и антивирусна програма на всички свои устройства. И ако спазвате тези основни правила, киберсигурността ви ще бъде с 80% по-добра. Така че за да хакна вас ще ми трябват две седмици, а за да хакна друга организация ще ми трябват два дни, а трета организация – два часа. И накрая съветът на експерта е да се инвестира в киберсигурността още от детска възраст, защото по думите му, ако посадим семето днес, то ще порасне, а това ще доведе до по-добро и по-сигурно бъдеще.